от Моника Валериева за нейния съпруг. За здрави! За здрави Ангелов майстора на Ружинци! Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят, завистта ги яде отвътре. Здрави и Моника са на мнение, че за завистливите няма място тука. Здрави Ангелов казва: ако Бог на мен е дал 5, нека на вас да даде 10. Но вас ще ви чувъркат моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Моника Валериева казва: подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Music Fan, Jesus Production. Хей, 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 хей! Моника и здрави са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Здрави Ангелов казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Здрави Мони казват: моите 5 понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам и накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Айде, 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 айде! Моника и здрави казват: дразнете се още. Злобата сте ви, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Здрави и Моника казват: подалеч от нас.